Фермерите вече опознаха новия си дом. А сега е време да се срещнат лице в лице със своите наставници. Хората, които цяла есен ще им поставят задачи, ще ги наставляват и ще им помагат да овладеят стихията на дивата природа. Бети и Ники. Здравейте на всички! Познавам наставниците ни Бети и Ники от миналия сезон и очаквах да са точно толкова готини, точно толкова заредени с енергия. Ние сме вашите наставници и влизаме тази сезон с нашите деца, защото трябва да ви покажем примера на българското семейство. Защото любовта е това, което ни води в живота. А без деца любовта е за мен лично неосмислена и непълна. Любовта не само е водещото мото и семейството на този сезон, но любовта според мен е мотото на всяка една ферма по света. Дали ще бъде телевизионната, вашата, нашата, която и да е по света, това е което ни води. А без децата, без семейството, аз просто не мога да си представя друг свят. Много ми харесва, че те са изключително успешни в това, което правят, но също така имат едно голямо семейство. Доста хора в България в момента нямат достатъчно самочувствие, че могат да работят и да гледат деца. И се получава така, че хора, които имат добра кариера, често пъти са с по едно или две деца. А именно такива успешни хора ние имаме нужда да правят деца за България. Трябва да изпратим децата, защото трябва да ви даваме новите задачи. Първо да ви поднесем един подарък от нашата ферма. Това ще ви е доста необходимо. Заповядайте. Защото най-важното тази вечер е да оцелеете. Заповядайте. Да ви е това е един малък армаган. Да. Това е буркан с телешко месо от нашата биологична ферма. Кръстила съм го вкуса на моето детство. Защото тези от вас, които са малко по-големички, ще се сетят, че наистина са яли при баба и при дядо точно такова месо. Аз изключително много се възхищавам на Бети и Ники, тъй като те са хора, които са много компетентни в това, което правят. Те са избрали да останат в България, избрали се да работят в България, възпитали си децата да бъдат горди българи. Нещо, което е напълно сходно с моето мислене. Те са примерът, че когато има хора, които работят достатъчно мотивирано и влагат достатъчно усилия, в България могат да успеят. Казвайте какво да правим и почваме. Най-важното според мен е в една ферма, в една къща трябва да гори огън, за да сгрее и телата, и сърцата ни. В самото начало, когато оформяме този кръг от камъни, за да запалим огъня, искам да ви кажа, че много пъти на нашия народ се е налагало да започва ново начало. И това понякога е по-добро, за да се изчисти всичко старо и за да се почне наново и да се съгради нещо по-истинско и по-хубаво. Може би след войни, след преселения, след бежански вълни на нашите деди се е налагало да изградят от голата поляна, както вие ще направите, нещо, което ще остане за в бъдеще. Това е едно голямо удоволствие да направиш от нищо нещо. Ние също, когато почнахме нашата ферма преди 20 години, почнахме с съвсем малко средства, с съвсем малко инвентар, така да го кажа. И лека по лека, това е и удоволствието в живота да видиш какво си направил, като се обърнеш назад. Ники е много пич. Бети също. Готини хора. Приличат на такива, като от американските филми. Фермерско семейство. Сега да започнем първо с огъня. Можем да го запалим по няколко начина. Донесъл съм ви чакмак и кремък и прахан. Така са го палили нашите деди. А още в по-древни времена понякога се е налагало да го палят с две дървета и с лък. Може да чакате и грамотевица да падне. И така става. От огъня зависи първо топлината в нощта и най-вече яденето. Това е праханта, това е гъба, варена и сушена.
се. Ето виждате ли искрите, където излизат, хващате праханта и искричката, когато попадне. Когато попадне искричката в праханта, почва да се разпалва. По този начин слагате дръвцето и го стягате. Колкото повече опъвате, толкова повече се стяга. Като го сложите в дупката, натискате хубаво и почвате да въртите. Стягате го. Стига толкова. Още малко ще им го запали, стига им толкова. Стига, стига. И нито го се зарадваме, ура. Няма, трябва да раздухаш. Нека се попочат малко. Няма вероятно да ни запалим огъня тази вечер. Значи донесли сме ви една тикла, на която може да се печат най-добре паржоли. Тиклата я слагате върху два камъка, за да се нагрее хубаво. И вече един път като се нагрее, тя ще пече, когато сложите отгоре. Ще си направите хляб. Донесли сме ви цял съндък с провизии. Донесли сме ви брашно, от което може да си замесите. Нямате мая, но имате сода, имате оцет, имате олио, сол и брашно. От това става страхотни содени питки. Хляб прекрасен. Кой е точил? Някой от вас точил ли? Да. Мъжете? Да. И аз съм точил. Гладни няма да умрете, какъв е проблем. Солата трябва да я гасят първо с оцет. Има ли оцет? Да, има оцет, затова сме ви сложили оцет. А от боровите клонки, тези, освен че може чай да си направите страхотен, може да си спасите тази вечер и не само тази, от лошите комари. Като ги наструпаме да палите, да дими и всички комари бягат. Неминуемо ще ви изядат комарите, като въгледам половин такви сте градски чеда и да не си ги слагате по тюртите, да ви пуши така, че да не ви запуши още повече. Да не запалите нещо, внимавайте. Да ви покажем какво ви носим. Имате боб, ориз, леща и брашно. Олио от две бутилки, оцет, сода. Един път бял боб, един път червен боб и така до края на света. Наставниците са осигурили достатъчно дървен материал, с който фермерите могат да поддържат огъня, да си направят прибори и посуда и да се погрижат за най-важната постройка. Трябва да си изградите и туалетна. Трябва да си изкопаете дупка и отгоре ще е с дъски и ще има преграда така. Това се казва при нашия край нужник. Нужник. Така да го кажем. Първо ще си направите огъня. Това ще го направим сега, това е направено вече. А, направено? Охо, милите ми те. Кога ще си запалите огън, кога ще си направите... Ще палят, други ще палят. Ние не бързаме по принцип. Ние ще дойдем от сутринта рано-рано и ще ви дадем с Ники големите задачи. По много хубав начин ни обясниха неща, които ще са ни доста полезни от първа необходимост, така да се каже. И се радвам, че точно те ще бъдат наши наставници през целия сезон.